Здравейте, YouTube! Знам, че не съм правила видео от около 2 години, но знаете какво казват? По-добре късно, отколкото никога. В това видео ще ви разкажа за моите лични уроци, които научих за скромните ми 21 години живот. Идеята ми дойде супер спонтанно. Правех си ретроспекция на годината. В момента е 9 часа вечерта и се мислех за всички ситуации, преживявания, хора, които си тръгнаха и дойдоха в моя живот, и реших, че ще бъде една страхотна възможност да споделя уроците, които аз научих с вас, за да се обогатяваме взаимно. Така че чувствайте се повече от свободни да напишете в коментарите някои важни уроци, които вие сте имали за изминалата година или като цяло, и нека да започваме. Махнах очилата, защото просто се опитвах да изглеждам по-умна. Реално не ми трябват. Но урок номер 1, който научих, беше да спра да влизам в ролята на жертва и да поема отговорност за собствения си живот. Ние сами създаваме реалността си и ако нещо не ни харесва, имаме силата да го променим. Хора наистина ненавиждам типа индивиди, които целият свят им е виновен, всеки нещо е направил, всеки е против тях. Не. Поемете отговорност. Вие избирате сами съдбата си. Повече от нормално е да правите грешки. Даже е желателно да правите грешки. Ако ще правите грешки, реалистично погледнато, е пъти по-добре да ги направите докато нямате семейство, нямате деца, имате единствено и само себе си. Така че учете се. Учете се, попивайте, не бъдете глупави, не правете една грешка повече от 2 пъти, но също и не бъдете твърде сурови и тежки със себе си. Позволете си да правите грешки, защото грешките са нещо хубаво. Ти си единственият човек, на когото истински можеш да разчиташ. Няма мама, няма тати. Да, те са до теб, но ти имаш единствено и само себе си. Никой друг. Без значение в каква ситуация си, хубава или лоша, ти знаеш, че имаш себе си. Започни да имаш доверие на себе си. Махни си грима след дискотека. Не дей да заспиваш. Махни си грима, ще съжаляваш на сутринта много сериозно. Семейството е най-безценното нещо, което човек може да има. Започни да оценяваш родителите си, започни да оценяваш баба си и дядо си, защото не знаеш до кога ще ги имаш. И в тази тема следващия съвет: опитай се да прекарваш повече време с възрастните ти роднини, защото все някога ще ги загубиш. Напълно нормално е да си объркана и да не знаеш какво искаш от живота. Опитай се да се фокусираш върху едно, максимум 2 неща и ги преследвай. Преследвай целите си до край, защото се случва така, че се фокусираш върху твърде много неща и накрая не отделяш време на нито едно от тези, които си наумила. Фокусирай се върху една, максимум 2 цели и ги гони. Започни да инвестираш. Започни да инвестираш. Не ме интересува къде, не ме интересува как, но започни от някъде. Може да е по 50 лева, по 60 лева, по 100 лева на месец. Започни да инвестираш. Най-лесното е S&P 500. Ако имаш интерес към други акции, да, проучи си всичко, не дей на сляпо, защото може да стане като в казино, но започни да инвестираш откакто си млада. Повярвай ми, ще се отплати. Не се доверявай толкова лесно. Не дей. За съжаление, не искам да звуча като майка ти или баща ти, но за съжаление много хора нямат добри намерения. Бъди предпазлива, вярвай на най-близките ти, които са се доказали с годините, а към другите си имай едно на ум и не дей да говориш толкова много за себе си. Спри! Следващ съвет: слушай интуицията си. Интуицията ти никога не те е лъгала. Никога. Винаги, когато си отивала някъде и вътрешно си усещал, че не трябва да ходиш, се е случвало нещо лошо. Винаги, когато си била с хора, с които си усещал, че не трябва да бъдеш, съдбата ти е показвала точно това. Моля те, имай повече доверие на интуицията си. Започни да медитираш.
Не е глупаво. Никой няма да ти се смее. Единствено и само можеш да имаш ползи от този страхотен навик, който ще си създадеш. Колкото по-малка започнеш, толкова по-добре. Започни да медитираш. Бебче, вече не си на 5. Връзката с родителите ти зависи и от теб. Знам, има трудни хора, има трудни характери. Бъди по-големия човек. Знам колко трудни могат да бъдат родителите, но това зависи и от теб. Бъди спокойна, не повишавай тон, говори нормално и ще видиш как от ситуацията по-често ти ще излезеш по-големия човек. Обещавам ти. Тялото ти е перфектно такова каквото е. Започни да го обичаш. Можеш ли да вървиш? Можеш. Можеш ли да бягаш? Можеш ли да плуваш? Можеш ли да шофираш? Можеш. Значи тялото ти е перфектно. Престани да си толкова сурова и отвратителна с твоето тяло. Имаш само едно. Започни да го оценяваш. Моля те. Единствено и само ще ти донесе проблеми тази омраза към собственото ти тяло. Тялото ти нищо не ти е направило. Проблема е в мозъка ти. Обичай се такава каквато си. Защото след години ще гледаш стари снимки, как си на 14, 15, 16 и ще си кажеш какво ми е имало. Нищо ти е нямало. Била си страхотна. Била си толкова сладка. Била си невероятна. Ти си дете. Мозъкът ти се развива. Обичай се, обичай се, обичай се. Колкото по-рано разбереш, че хората предпочитат да говорят вместо да слушат и усвоиш изкуството да бъдеш добър слушател, толкова повече ще ти помогне в живота. Всеки обича да говори за себе си. Всеки. Няма човек, който да не го обича. Започни да слушаш и реално да разбираш какво ти казват хората. Не само да мислиш какво да им отговоря. Бъди по-добър слушател. Изкуствените мигли не изглеждат добре. Нямам предвид от тези, които се слагат косъм по косъм. Там има и натурални, които наистина стоят много красиво и естествено, но лепените мигли изглеждат ужасно, махни ги. Спри да слагаш граници на мечтите си. Хора, ако преди дори година някой ми беше казал, че в момента ще ви говоря от Каймановите острови, ще живея с най-добрата ми приятелка, която е уникален човек, който никога до сега не съм срещала някакво подобие на нея. Ще имам работа на другия край на света. Никога нямаш да повярвам. Ако някой ми беше казал, че ще живея на остров на Карибите, аз щях да се изсмея, щях да кажа това от кой филм си го видял. Но ето ме тук. Не знаеш какво ще ти се случи. Не знаеш какво е подготвила съдбата за теб и може да е нещо много по-голямо от това, което дори си представила. Така че бъди отворена към всякакви възможности. И когато интуицията ти казва да го направиш, без значение какво ти казват другите, защото в моя случай всички ми казаха, че аз съм ненормална, че аз съм луда, че ще стоя 2 месеца и след това ще се прибера. Но ето ме тук, повече от 8 месеца вече. И съм щастлива. Ако не бях щастлива, отдавна щях да съм се прибрала. Всяко нещо се случва с причина. Не се вглъбявай в най-малкия проблем, защото не знаеш как ще се обърнат нещата. Бъди позитивна и вярвай, че всяко едно нещо ти се случва, за да израснеш като човек и да станеш най-добрата версия на себе си. Хората от TikTok ще разберат за кого става въпрос, но първата ти любов няма да е мъжът ти. И втората няма да е. Трета не е имало за сега, но fingers crossed за него. Знам, че много се надяваше той да е човека, но въпреки надеждите ти, винаги си знаела дълбоко в себе си, че той не е човека. Започни да цениш собствената си компания. В един момент ще разбереш, че няма нещо по-хубаво от твоята компания. Не е страшно или не е срамно да си сам някъде. Това е напълно нормално и с годините ще го разбереш, но колкото по-рано, толкова по-добре. Това ви го казвам на вас. И в същото време на себе си. Това видео малко се получава като съвети към
моето 14-15 годишно аз и към аудиторията, но доста ми харесва. Бебче, няма да имаш пъпки цял живот. Обещавам ти го. Да си видяла баба или дядо с пъпки? Не. Ето, на 21 най-накрая успяхме. И успяхме натурално. Ще направя отделно видео за това, с всички добавки и неща, които направих, за да изчистя лицето си напълно натурално. Но този ден ще дойде. И ще започнеш да си харесваш много повече без грим и ще започнеш да излизаш без грим и да ходиш на плаж и просто да си живееш живота по най-щастливия възможен начин, без да се притесняваш, виждат ли ми са пъпките. Знам колко е гадно, но бъди силна. Това те научава на любов към себе си, въпреки всичко. И в един момент ще бъдеш благодарна на пъпките. Миличка, щастието е избор. Избери да си щастлива. Събуди се утре и си кажи: аз съм щастлива. Без значение какво. Ти единствено избираш да си щастлива. Може едновременно да бъдеш най-богатия и най-тъжният човек на света, защото щастието е избор. Не зависи от външни фактори. Това е нещо, което намираш вътре в себе си. Направи избора да си щастлива. Започни да спортуваш. Колкото по-рано си изградиш тези здравословни и хубави навици, толкова по-лесно ще ти е в последствие. Може да не е фитнес, може да е йога, може да е пилатес, може да е табата, може да е спининг, но опитвай нови работи и в един момент ще намериш този спорт, който на теб ти доставя най-много удоволствие и не го усещаш да е досадно или неприятно, ами напротив, ще ходиш на тренировките с голямо желание. Така че давай. И това не дей да го правиш само и само да отслабнеш или да изглеждаш по-добре. Започни да го правиш за собственото ти здраве. И за финал, колкото и банално да ти звучи, бъди благодарна на малките неща. Създай си навика всяка сутрин да си благодарна за 5 неща. Ще разбереш как като смениш перспективата, от която гледаш на нещата, ще си промени целият ти живот, без да преувеличавам. Бъди благодарна за водата, която пиеш, за храната, която ядеш. Бъди благодарна за всяко едно малко нещо, защото, за съжаление, хората така сме устроени, че започваме да разбираме нещо колко е било важно за нас, единствено когато го загубим. Ти не бъди от тези хора. Бъди благодарна и за малките работи. Хора, ако останахте до края на това видео, съм ви изключително благодарна, защото не мога да ви опиша колко се наслаждавах да го направя това нещо за мен самата. Понякога, най-вероятно, защото всички сме хора, всички забравяме, всички имаме периоди, в които криваме от правия път. Със сигурност ще си пускам това видео да си напомням сама на себе си важни уроци, които вече съм разбрала. Благодаря ви много. Напишете в коментарите вашите уроци, които вие сте разбрали за житейския опит, който имате. Нямам търпение да науча повече неща от вас и бъдете здрави! Обичам ви! Чао!